А имала ли си гадже? Девствена ли си? Да. Няма какво да си каже. Се чува грозно? Хайде да видим, защото ги направя в колата. Как тъмна бе? Всичко свети сега. Дали се чува добре, кажете. Абе, шо е, бе? Здравей. Здрасти. Какво правиш? Къде си ти? Къде съм? Да. Колко ти? И аз? Кой номер си? 03. 03. Как си ти тази вечер, както всяка друга вечер? Добър вечер, както и друга всяка вечер. Добре съм. Много готин кок имаш. Благодаря. Не е комплимент, аз се базика, много е грозен. Добре, благодаря. Завърши ли? Завърши ли? Да, не виж почна. Какво учиш? Благодаря. Благодаря. Духаш на детето? Да. Кое дете? Без значение. На всички ли духаш? Естествено. А ще духаш ли на моя приятел? Не, естествено. Той ми е приятел, не ми е гадже. Чуй да ти кажа, той е педерас, обаче аз като приятел се опитвам да го накарам да харесва правилния пол и ако му духаш, може да го вкараш в пътя. Не знам, няма да свириш. Защо? Не правиш хубави свирки, нали? Да. Няма Няма хубаво. Спри си музиката, Що? защото не те чувам добре. Не се слуша, извиняй. Много сважна ти, море, Джавидан. Може тя така, като я гледам, така на всеки духаше, който иска да й духа, да му духат, свържете се с нея някак си. Не взехме нищо. Тук е редко. Сабрина да те дъвча. Здравейте! Здравейте! Какво правите? Той. Вие какво сте вие? Какво сте ви към вие двама? Вие двамата какво сте? Мъж и жена. Идете ли са? Много! Така да ме направим за това, да се включим вътре. И кога за последно се ебахте? Преди 3 минути. И как беше? Добре. Коя ви е любимата поза? Демонстрирайте! Демонстрирайте! Ще не репортна. Само в моите грехи. Ако ме репортна, аз ще ви банна, аз няма. Ами ако има хора грехи, Стани, може да става, може да ето и кажи му кой има по-хубав гъст, тя или аз. И тя ще стане. А вие от колко време сте заедно? От 5 години. Изневерявали ли сте си? Не. Изобщо. Ти би ли изневерил с мен? Не. Защо? Ти защо отговаряш вместо него? На него ако му хареса как изглежда, ти му ясно да кажеш. Моя гъс по-хубав ли от нейния? Не. Някой кажи да вида. Колко се правиш на голямо? Стани да вида. Я да видя. Какво се правиш? Така се правиш. Много яко, алла. А гърдите й?
само да пипам. Много як гъс имаш. Ама ти знаеш как го хапя? Я ухапя. Не мога сега. Защо? Почивка ме завити права сега. Да влезе да ми каза по-малко капите, естетики и да бъдат. Естествени ли са? Какво да правя? Кое? Завити и циците. Цицките й. Да. Имате ли деца? Имате ли деца? Не. Все още. Да. Имате деца. А ти? Ти имаш ли? Не, аз не съм женена. Защо? Защото съм малка. На колко си? На 20. Моята възраст. Ами ти си на 20 и имаш готин гъс. Може ли да ти го видя пак? И не можеш да си телефон. Не. Много ми хареса гъза ти. Повече няма да ти го давам да го гледа, защото е само мой. Аз не съм сигурна, че ще ти го взема, просто искам да го видя. Ти какво си мислиш, че като излезеш с нея на пътя и държиш ръката, мъжете не се обръщат да я гледат ли? Ами нека да го гледат, ама е мой. Ами аз искам да го видя. Покажи му го и го моля ти се, бейби. Стани така малко само, малко. Малко само море. Болете краката, преди малко правих любов. Заклевам те в Господ, ако не ми покажеш гъза ти. Айде ми кажи на тази малко. Ама искам ти сега да ми покажеш как ще ухапиш гъза. Добре, айде, не я хапи, стани, море. Ти да нямаш година връзка с Рико. Не, приятели сме. Ти да това така говориш. Познати. Стани, ма да ти видя гъза, моля ти се, ма! Тя е мъжът с жураби. На Орео. Не, загуби ма. Жълт с жураби имаш. И какво? Другия жураб жълт е. Върти го на обратно бързо. Айде бе, стани, бе, да ти видя гъза, бе! Заклет се! За Господ те заклет да станеш и да си покажеш гъза. Ще те накаже Бог. Не така, защото се връща. То хубаво се връща, ама ако не се изпълни, се връща. Цигани ли сте? Тихо, цигани ли сте? Само токери си. Как се казва момичето? Какво? Как се казва тя? Гюрджан. Коя? Гюрджан. Гюрджан, стани да ти видя гъза. Не можеш. Защо? А това, кое е при тебе? Кое е вътре? Да. Редко, нали? Обаче си имаш хубав гъс. Благодаря. Ти, Рико, къде си, бе? Аз съм от Пловдив. Така. А ти? Ние сме от Красноград. Еми аз го тогава. Хубаво и ти? Еми аз не съм твоята до теб, където обича да лапа. Я направи една магия на тази жена. Я, палячо, остави ми, имам си работа с папагалите. В момента лъжиш. Защо можеш така? Рико, ти папагалите, Рико. Кажи, палячо, кажи какво искаш. Аз повече ти харесвам. Абе, имаш жена до себе си, какво искаш от мен? Кеш, съдка. Какво искаш от мен? Имаш си жена до тебе, бе, палячо такъв. Тя тук си показа газа преди 3000 хора, всички правя уф в коментарите. Сега на TikTok я качват. Качвайте я хора на TikTok как си показва газа. Качвайте хора. Ама хубав ли беше гъза, нямаше да отговори. Да. Няма лошо.
Готинга си има, заслужава да бъде виден от повече хора. Заслужава. Аз да съм като теб, още един път ще го покажа. Ритко, Да? що се криеш? Ти имаш страх, Майя? Страхувам се от Чаки. Какво бе? Страхувам се от Чаки, май. Страх ме от тя да не ме удари с дрон. Много големи. Разбирам. Тя да не ме удари с дрона. Много голями уши има. Лети. Разбирам. Ти от жена си знаеш, нали? Не, просто тя има голями уши. Коми на ушите. Дрон, Израел дрон. Не твоите уши има, тя е другата до него. Ама той вика ти от жената се учиш глуп. Много си готини, ама друг път. Газа е по-хубав от лицето и на нея. Че не си няма малката си. Не. Сляп ли имаш много колко ми кажи? Сляп ли имаш на окото? Наистина Газа е много по-хубав от нея сама. Ей, вие само ставате да се чукате, деца не дей да правите. Ще ги вземете на грехота, се много грозни ще излезат. Ти имаш литература, бе. Брат ми, не дей да правите деца, много грозни ще излезат. Грехота, Ами, той някакви твои си деца. грехота за децата. Така. Абе ти луд ли си, ти знаеш ли аз каква дъщеря имам, бе? Аз ще усвърм. Такава дъщеря, ако направи някой да се обади на номер, фиксен. Виж го. Аз ще усвърм. Това е АОБГ. Това дъщеричка, ако направи такава някой хубавица да се обади. Да се обади на Инстаграм или на фиксен номер. Добре. Ама ти ако направиш деца много грозни ще се, не дей да правиш по-добре. Добре. И ти не те да прави повече. Голяма грешка. Аз ги правя много хубави, брат, с къдрави коси, с голями натурални мигли. Ама ако направите вие деца направо, ти ще бъдеш гаргамел, а децата штрумфови. Това е криза на гаргамел, брат. Моето струва много пари, брат ми, и такава хубавина се плаща. Се плаща, брат ми, такава хубавина. Айде какво? Чакай малко да пръснам, защото мирисат ви устите. Ти си бръзнал, бе. Бръзнал си, бе. Май си бръзнал, бе. Много сте изпотени, я вдигни мишниците, изпотени сте. Има да кафявам, да кажеш ти, май. Мълчи да ти го сложим в язика, където не ти изчизвам 10 години. Току-що видяхме като ти да храним папагалите, бе. Някой има хубаво, бе. Какво се правиш на муслимани, бе? Обръсваш мустака. Да. Ти не си Хабиб, брат ми, аз съм Хабиб. Не можем да ги намериме курвичките.